Здравейте, аз съм Мира, това е Код 74 и добре дошли в ден 20 от нашата поредица как един студент по актьорско майсторство работи в семейен бизнес. Днес пренареждаме магазина. Също цялата идилия почна от петък. Искам само да кажа, че Бети се върна. Вивала Бети! Има оператор, има микрофон. Сега ще трябва да пратим една поръчка. Извърших си фитнеса за деня, но наредихме всичките лепила. Усещам мускулна треска утре. Колеги и колежки, време да си ходим. Чао!